Здравейте на всички! Включвам се по повод бюджета на България и планираните инвестиции и развитие за 2026 и въобще цялата план сметка на България за 2026 година. Заложени са средно в бюджета на България за 2026 година увеличения, които са изключително спорни и могат да доведат до катаклизъм буквално, ако дори половината от тях не бъдат изпълнени, а вероятността да не бъдат изпълнени е огромна. Средното увеличение на минималната работна заплата, то даже не е средно, то си е увеличението на минималната работна заплата е 15%, а оттам следва увеличение на всички заплати в България. Нямам нищо против да се увеличават заплатите, но след като има икономическа рентабилност и показатели за това, при 3% ръст на българската икономика, аз не виждам как могат да се увеличат заплатите с 15%. Да не говорим с 30 или 50%. И то в сфери, където тези сфери те нямат принадена стойност. Най-малкото това. Нарастват данъците, нарастват всички държавни такси, които са свързани с минималната работна заплата, които изчислението им е минималната работна заплата. Всъщност осигуровките в момента са над 40%. Изчислени в зависимост вида дейност, вида позиция на работниците. Увеличението с 2%, както и увеличение на 5% спрямо сегашните суми, които се плащат на дълга база. Независимо дали има печалба или не, предприемачът е длъжен да плаща осигуровки на служителите си всеки месец. И мога да ви кажа, че последиците от увеличението цената на труда в България ще увеличи крайната цена на стоките и на услугите в България. Всеки, който си мисли друго, значи е много наивен или живее на друга планета и най-малкото не живее в България. В България има услуги, които се намират в България като данъчна дестинация, да го наречем, именно заради данъчния рай, който вече е абсолютно мит по отношение на България, защото България се нарежда вече към средното ниво на облагане на данъци и осигурителна тежест. И България става изключително неконкурентно способна. Вече имам клиенти, които се интересуват от това как да изнесат бизнеса си извън България, как да преместят седалището или част от финансирането чрез офшорни компании. Засили се интереса за няколко дни към регистрация на офшорни компании, което за мен не е лошо. Чисто от бюджетна гледна точка ще ми се увеличат приходите, но това значи много. Това е много пагубно за българската икономика, за покупателността на българските граждани. Отделно от това, България има преки конкуренти. И това са Гърция, това са Румъния, това са Хърватия, дори една Македония, за която я подценяваме, може да ни бъде конкуренция. Колежката ми Марина Мочакова коментира и така наречените дигитални номади, които живеят в България точно заради това, че те са високо квалифицирани специалисти. Те могат да живеят навсякъде. Могат да живеят в Бали, могат да живеят в Юар, могат да живеят в Занзибар, могат да живеят където пожелаят. И това са високо квалифицирани и високо платени специалисти, главно IT, които живеят в България заради облагането и заради начина на данъчната система в България и социалната система в България.
И все пак България е една свободна, спокойна и страна, в която може да се живее добре. Особено такива хора, те могат да живеят изключително добре с доходите, които имат. В момента, който изгоним част от тези дигитални номади, така наречени, или както Марина ги нарича, и както голяма част от колегите ги наричат, защото те не са малко, част от покупателната способност ще се намали. Отделно от това, в същото време, нарастват наемите на офиси, нарастват цените на консумативите. Има увеличени разходи драстични за софтуер, което варират от 15 до 25%. Законът за въвеждане на еврото не позволява увеличение на цената, защото в един момент се счита, че това е вид злоупотреба с еквивалентността на услугата. Да, но ако разходите ти са увеличени, а не можеш да увеличиш цената, която изискваш за определената вид дейност, тогава ти не можеш да дигнеш цената точно заради този закон, нито с 3, нито с 4%, нито с 5%. Нямаш право да го направиш. Официалната инфлация в България клони към смешни нива. Аз не знам в тези, които работят в статистиката, на главата си ли са паднали, или просто наистина не знаят на кой свят живеят или не живеят в България. Може би живеят. Те са някакви статистически номади, да ги наречем. Всичко това ще доведе до фалирал микробизнес. Защото средните фирми и големите фирми, те ще оптимизират процесите, ще въведат AI, ще решат по друг начин проблемите си. Част от тях буквално ще напуснат България, ако имат възможност. И вместо да се генерира доход и брутен вътрешен продукт в България, те ще напуснат, защото нашите, видиш ли, управляващи са решили да заложат увеличение от приходите от ДДС от 35% на спрямо базата от 24-та, която тя сега не е изпълнена. Как ще стане това? На база на тези приходи от ДДС, главно от ДДС, са изчислени разходите за заплати на държавните служители, които някои от тях се увеличават с още между 30 и 50%. Отделно от всичко, има държавни служители, които не плащат осигуровки. Защо? Това беше въведено, когато заплатите в обществения сектор и държавния сектор, аз ги разделям, защото имам понятие за това, но да ги наречем общо казано държавни служители, бяха значително по-ниски. Сега вече това не е така. Държавата няма как да получи повече данъци от фалирали фирми и да увеличи заплатите на държавните си служители. Няма как един бизнес, ако го принудиш да се махне, той да се върне отново. Живеем в толкова дигитална среда, че няма как ние да решим, че това е обратим процес. Не е обратим. България има достатъчно конкуренция най-малкото. Ще се създаде вълна от бизнеси, които ще мигрират от България. Отделно предприемачите няма да могат да си намерят служители, защото работната ръка, която е реално на пазара на труда, голяма част от тях е неквалифицирана. За разходите за бюджет те не забелязват реформи. Няма реформи, а се изисква подобрение, изисква се увеличение. Това е принцип. Принцип в държавните и всички икономически среди. Това е част първа на коментара ми на бюджета на България. И защо всъщност този бюджет трябва да бъде коригиран. Аз нямам